Пациентите с остри респираторни заболявания, регистрирани от регионалната инспекция в Стара Загора за изминалите дни са около 200. По оценка на специалистите, заболеваемостта се движи характерните за сезона граници. Заболеваемостта през миналата седмица е на ниво обичайно за сезона 151 на 10 000. В абсолютен брой има регистрирани 209 заболели, но това са хората, които са се обърнали към личните лекари. За съжаление, не всички хора търсят медицинска помощ, когато имат такива оплаквания от остро респираторно заболяване. Към момента не считаме, че се касае за грип, тъй като няма рязко повишаване на заболеваемостта. В имунизационния кабинет вече се поставят противогрипни ваксини. Това е основно средство за предпазване от заболяване от грип и от възникнали осложнения, свързани с него. След поставянето на ваксината, имунитет се изгражда най-рано след 3 седмици. Ваксините не предпазват от други вирусни заболявания и обикновена настинка. Какви щамове очакваме? Това са щамовете, които са прогнозирани от институти към Световната здравна организация и са включени в противогрипната ваксина. Тази година те са пак 3 щама. 2 щама от грипен вирус тип А, H1N1 Калифорния и H3N2 Швейцария от грипен вирус А и един щам от грипен вирус тип Б. Той е пъкет. Всички наименования на щамовете са посветени на мястото, където географското, където са били установени за първи път. Нищо различно и особено не очакваме в развитието на заболеваемостта през тази година. Имунизацията се препоръчва както за здраве, така и за хора, при които заболяването от грип крие риск от осложнение. Това са възрастните над 65 години, всички болни от диабет, астма и хронични заболявания на сърцето, белите дробове и бъбреците.